Здравейте хора! Вие отново сте с Беки и Кики. Извиняваме се, че вчера не успяхме да качим клип. Просто на училище е малко трудно. Вижте, в момента лов на муха, Кики се опитва да я изяде. А Беки тук само си лежи. Беки си почива. Кики почти я изяде. Изяде я! Браво на Кики! Изяде мухата. Между другото да ви разкажа сега дългата история. Понеже имаме две тераси в апартамента, вижте ги двете котки. Едната е отворена, другата е затворена и на едната има мрежа. И там ги пуснах да си гледат, понеже много обичат. Ето я Беки. Тази стая я затворих кухнята, в която ловихме мухата, за да не ходи по другите стаи. Първо беше в моята стая, после дойде тук в кухнята и Беки, тя мухата летеше ето тук някъде около хладилника. Виждате ме даже в хладилника. Здравейте. Ето тук някъде летеше и Беки от тук със скок я хвана много готино. И тя си продължи да лети, но някак си някъде ѝ е удрала едното крило и беше махнала. И тя вече не можеше да лети. После Кики я закачи на ноката и я пробучи малко. Аз я набих с една кърпа. Сега ще ви покажа кърпата. След тази кърпа я набих. Сега трябва да я сложа за пране, че се бършем в нея. И я убихме и сега тя е в корема на Кики. След това ще се озове в тоалетната, в букулка и на сметището. Хора, това беше клипчето от днеска. И хареса историята. Абонирайте се за канала на Беки и Кики. Първата история и първото по-такова видео, в което разказвам история. И оставяйте лайкове. Между другото, и съжаляваме, че и пранковете приключват, просто не са им приятни. Ето, лалата сега да видите как ще им отворя тераската. Ето, отваряме. И с нетърпение идват. Кики отиде на някъде, но Беки е тук. Само да ни я удара, няма. Тя е внимателна. Ето я терасата. Мрежата. И гледката. Ето я Беки. Но Кики отиде на някъде. И ми хора, чао и до нови срещи.